Ако имате нужда някой да ви вдъхне кураж за живота и работата, точният човек е Мая Петкова. Тя е от Троян, но може да откриете на края на света, както биха се изразили мнозина, или по-точно в землището на видинското село Връв. Там, където амбициозната дама развива земеделския си бизнес. Като действащ предприемач и истински професионалист, Мая Петкова оценява предимствата, които й дава новата техника. Затова фермерката е оборудвала стопанството си с машини от Iritrade. Нашата клиентка Екостопанство Дунав си закупиха два трактора от мощностен клас около 100 коня, които са подходящи за леките обработки, сеитба, пръскане, окопаване, и два трактора от седма серия от мощностния диапазон от 250-275 конски сили, които са подходящи за по-тежките обработки, като дисковане и оране. Брандът Deutz-Fahr в последните години е все по-разпознаваем и предпочитан от фермерите у нас. При тях основното предимство е икономията на гориво и балансирането между качество и цена, което е перфектният вариант за българския земеделец. Тракторите от по-ниския клас с мощност 100 конски сили Мая Петкова използва в своето експериментално производство на маслодайна роза и маточина. В розите се налагат съвсем универсалните обработки, култивиране, изораване, окопаване. Минаваме с малките трактори, които сме закупили. Използвам Deutz Agrotron 5-та серия, които са малките трактори, подходящи за минаване в междуредията, съответно с малък подходящ прикачен инвентар. Доколко е важно, примерно в това производство, да имаш надежни машини? Много е важно във всяко едно производство и в рамките от 2 години не съм имала някакви кардинални проблеми, които да ми създават тези трактори от 5-та серия на Deutz-Fahr. В традиционните си производства на зърнени култури, където се налагат по-тежки обработки, Мая Петкова използва тракторите Deutz-Fahr от 7 серия Agrotron Hix 720 и Agrotron 7220 ST. Виждаме, че работиш с този модел трактор Deutz-Fahr. Какви са ти впечатленията от машината? За сега са много добри. Като говорим добри, как се представя по време на работа? Перфектно. Като удобства? Всички екстри има, няма проблем. В момента извършваме оране и към машината е прикачен 5-корпусен плуг. И както виждате, машината работи много добре с този инвентар. Машината е сравнително нова, от 1 година. Я ползвам с колегата. Добра машина. Доволни сме от нея. Проблеми никакви абсолютно до сега за 1 година. Освен надежната техника, друга силна страна на Iritrade е професионалното следпродажбено обслужване на машините. Мога да кажа, че Deutz-Fahr в северо-западна България за момента имат едно от най-добрите обслужвания, да не кажа най-доброто.